Стоп! Разбрали за намалението от 15% на тапицирани легла в Мебели Идея през февруари. При нас ще откриете толкова много интересни модели с различни размери, тапицирани табли, легла с включени матраци, други с матрак и топ матрак, повдигащ механизъм, богат избор от цветове, съвремени високоустойчиви дамаски и още много удобства, които да направят съня ви перфектен. Ох, не мога повече, не може да съкратим всички тези безброй екстри. Да, давай с кратката версия. Ето, например, тапицирано легло Евона с матрак. Размерите са 160 на 200 см. Бежов цвят и много красива табла. Има всичко необходимо: матрак, подматрачна рамка, повдигащ механизъм и ракла. И всичко е в цената. А това е Леон Сет. Разкошно легло. Таблата е ръчна изработка. А матракът е уникален. Високи 30 см, има си и ракла. Ето и легло Белиз, един от бестселърите ни. Отваря се странично. Леглата на Идея мислят за вас, изберете ги, за да забравите тревогите си и да подарите на тялото и душата си сън.